И здравейте, хора, аз съм Пламен. Аз си връщам на Шукер, ще играем. Ще гледаме TikTok. Здравейте, хора, ако си ще видя на TikTok, не забравяйте, ще чупите лайкото, да поставите ми коментар. Аз се абонирате за канал, хора, с камбанка, ако искате, ще видя на Fortnite на TikTok. И вижте какво ми излеза. Това е пак трейлера, защо? Беста. Така бях видял едно нещо от телефона ми на TikTok, защото нали отивам и на телефона TikTok. Но трябва да го дам. И сега ще ме пиша. Как се казва тос? Лудак. Ето ще направя така. Значи... Свичи. Да, ето го. Ето го този. Опа, опа. Ето, ето го това, това, това го търси. Що го търси? Ако сте чули това, съжалявам. Така. Ето, чуйте, загледайте. Съдрите. Смотри как изпърча. Това от едно детско мисля, че е лъве или как. Айде, лети, лети. Елена, лети. Аре, да още ми се дай. И се лети. What the fuck? Това е супер смешно. Това беше много смешно. Време. Така. Ко? Доналд Дък. А, пап. Пап. Аз сега ги гледах тук, що е за това съм да ги покажа. Spider-Man before and май го знам. Та, това не съм го гледал, но мисля, че го знам. Да не е на един светофар. Да. Спирит, не съм го чувал кой, но тук що го видях. Тоском! Елвин! А! Това е унглеха, бе. Горе да бе. Малко пълно смешно. Интересно. Сайт? Да... Това е сини, бе. Кажи сини, не сайт. Де, това е Доналд Дък го гледа. Не иска да го гледа сега. Това съм го гледа. Няма нещо по-интересно, бе. Кой е това? Не мога видя. А. Тази е една от Тони Николов. Санди Чикс. Това ще не отпуснете. А, Санди, бе. Кажи Санди просто. Майнкрафт. А, Майнкрафт. Боб Валентин Роси. Това е един моторист. Айде още едно ще си, което аз избера. Мики, Мики Маус, не! Before. Това е преди, докато сега. Мейте! Хора, да пишете ми в коментарите. Сухо пише Ungame Shop. А. А. Това го знаем, Epic Games. И не забравяйте, хора. И чао. И да, хора, това ще бъде нещо вирно. Надявам се. Надявам.
Може да не е днешното, може да е първото, не знам. Надявам се да ви харесва, ако е така, не забравяйте, шупите лайк, да поставите ни коментар. И да се абонирате за канал Хора с камбанка, ако сте още на TikTok и айде чао!